пломба, така пломба, ето го, къде е ремаркето. Половината съм го отворил, половината затворил, да може да придобийци завътре. Представа. Така, почвам да обяснявам. Значи как се дига? Хващам, ето, лесно и просто. Бавно го правя, иначе за 2 секунди отваряш. Ето. Така. Значи при мен е 1, 2, 3, 4 етажа. Тук имам 4. Малко разхвърлям, че тук си правях някои работи. Стават 8. И от другата страна е същото. Ето колко елементарно и удобно за поилката. Слагаш, предварително говоря, и когато стигнеш на мястото, е къде се обратите. За да не заемате място от ремаркето, да загубите 20-30 см от широчината, препоръчвам ти този начин. Поилката като е тук, гълъба няма как да се разкарва отгоре. Ти го слагаш на височината, само главата да може да пие. Нали ме разбираш? Така. Ето, вратите даже стоят, още не са разпечатани от финала, че не мога да ти отворя. С лейка пълниш от тук. Много удобно, практично. Ето, тук съм ги дигнал шторите. Горе тавана ми е 4 см изолация. Панел алуминиев ми е тавана, за да може да ми ги нагрява. Нали? Много лесно се чисти, и го дигаш втората и правиш каквото си искаш вътре. Просто отдолу съм с неръждаве и каламарина. Ега къде е? Сега малко мръсно, нали, от финала не съм чистил. Но е много удобно. Дигам и чистя. Видиш ли? Супер е станало. Ето, так и чистя. Това е 25 на 25 подцинковани скари. Скъпи са. Не знаеш, тия скари са скъпи. Така. Тук е страницата. Малко по-широко. 40 на 40, пак подцинковани платна съм ползвал. И ето го ремаркето като цяло. Значи 1 метър и 5 на едната клетка на мен. А ето е къде е. Единият бокс. 16 бокса по метър и 5. Кефни ти да отвориш. Отваряш отзад да се проветряват. Каквото искаш, това правиш. Другото, което е хубавото, е, че тук, гледай сега, той са вратите. Виж как съм ги направил елементарно от това. Той се надига нагоре. Значи пуснеш ли гълъб вътре, повече не е аварен човек. Гледай. Той навлиза навътре и виж какво става. А штората, нали, пусната? Няма как да я дигнеш, те ще изфърчат всичките гълъби. 2 см на 2 ти е профила, с който да направиш конструкцията. Винкели. Украйчваш с винкел, ето. Където да ти стъпила марината и това. Изкарата. Демек, тук винкел, от другата страна винкел. И в средата слагаш шина. Естествено, нали? Ето е къде. Шината. За да може да легне, нали, самата скара, да нямаш проблеми. Но ето, дигаш и чистиш. Няма мърдане просто. Така. Пак повтарям, вкараш ли гъба, няма варене. Значи измама
Няма как да стане, няма как да го фаниш. Повече ето го. Сега къде ти разправях? Е, къде е другото помещение? Виж ли го какво става? Където мога да го ползвам. Виж кова е височината. Колкото канатици. Ето. Само отварям от тук и гълъбите всичките. Ева. Само отварям, това пада. Разбираш? И може да извърчи всичкото. Ще речеш хубаво, ама отде ще ги вкарваш. От тук правя си врати. И край. Ако нещо имаш допълнителни въпроси, няма проблеми. Значи повтарям, 16 клетки са. Без подземния етаж. Ползвал съм 25 на 25 подцинковани скари 2 на 1 метра. За цялото обличане, ето, на ремаркето. Това са 4 на 4, 40 на 40 са страничните, средните. Ето го. Но подо е 25 на 25. Горе съм използвал алуминиев панел. Само той ще и към 250 ле. Това ти го казвам. Шторите са ти към 7-800 лева. Ако само си ги слагаш, както аз си ги монтирах, само си ги резах. Така. Ето къде. Тук съм дигнал малко. И виж къде съм слово хълки. Това няма как да го развиеш, защото вътре е фанато. И преди да пуснеш, режеш пломбите. Ето. Дигаш штората и атака. Това е за сега. Малко по-голямо е моето от вашето. Ти викаш 2 на 1, това е 2,20 някъде. На 1,20 или нещо такова ще излъжа. Но слагайте ли тия пластмасовите, ще спестите разстояние. Хем удобно се пълнят. Пак казвам, гълъбите пътуват с празни предварително сложени. И като дой мястото, от тук с лейка. Тадък. И пълниш. Няма как да ти цапат вътре, защото ти дигаш това на височината на главата на гълъба. Нали? Като искаш, мой отзая да ги слагаш. Като искаш, мой да отрееш от тук лента. И да ги слагаш вънка. Демек да се мушкат главите и да пият. Както прецениш. Но ще ти трябва да правиш удължение за шторите. В такъв случай. Това е за сега. Отшелно, че бая голям клипа, не зная дали въобще ще може да дойде при теб.